И аз нищо не направя. Снимате мама. Давай пак. Василий, да не си е бил тук, гледам вътре чисто. Тук си е, да? Значи е хъркал. Активна почивка сте го пуснали днес. Видил какво? Не знам какво правя аз. Сега няма да изпрем от галоп. Какво става? Танче ли? Да. Хареса ли? Тя, защото нещо се страхува. Само галоп кара. Нещо се страхуваше, сега се отпусна. Браво, Танечка, браво! Видях как я кара, гледай. Страхотно. Днеска много голям кеф ми прави там. Тя беше се понаплашила. Тя се беше стресирала. Не, много я кара твърдо с краката. Иска са крака за тази кобила. По-бавничко, Танечка! Айде намали тати. Дърпай силно, дърпай! Охо, тя се саполи. Кой го чуете? Да, то охо се казва, Така ли? силно, трябва силни ръце да я спре. Тя в ръцете е много слаба, Танче. Спирам ли го? Ами, тях че ли е страх малко, че... Отпусни пак да я, Таня, стига вече. Ни направи някакъв номер, защото тя е хитра кобила и